ще ви го кажа. Слушайте ме малко, попелен са тъпи. Имам какво да кажа, тракаше и скърти. Подреждам рими свежи, за вас отайки прости. Висите на опашки по едни и същи пости. Сюжета се развива, Софийска яка кръчма. Чак се чуват гуми и паркират ми наръчна. На тъпи малки джофри с ментета портмонета. Една след друга духът, по вип се паретат. Са нахални наркомани и чичковци дебели. Изчакат пред кенефа с путки углопели. За една табела ли се даде сестро с сенцата подути. Прегръщаш гъсто резко, а майка ти не знае, че долно се предлагаш. Уличница малка, къде не си го слагаш? Детаци да те клатят, не е ли малко долно? Прибира си стотачка, забърсва се доволно. Кога матури взехте, кога се проебахте? Кога на толкова батки тъшаците прибрахте? Софийска въртележка, в ръцете си им пешка. Изхвърлят се с насмешка, плюс некой лев за дрежка. Загубени родители, докато вие спите. Децата ви се трусат и въртят тръби на чичковците. Навивайте алармите, от сън се събудете. И малките ви лигли, вземете, заключете. А вие бе мишоци, назовени стерилни. Обичат ли ви верно, жените ви лабилни? Ебати какви сте долни, а те така наивни. Парадо като има, нещата са взаимни. Ще ви щупа бе, ей, нали сте тарикати? Елате ми повече и тати и бати сестрати. Телата тромави, душите са кати. Обратно отброяване, земята ще разклати. Любов не търси никой, какво се случва батко? Лоялност, чест, достоинство се ползва все по-рядко. Устите им гигантски, а мозъците малки. Качил ми се в прошето, а бръмчината ратайка. Ми тя колата чужда, а той не може да кара. От пета връща трета и газ през тротуара. Развозва ученички, чертая им остава. Аре бейби, ти си, подухай на газара. Във вторник сме в планета, петък сме с мегами. Сени пичове, маци, богати, пияни. Розета се парета, на вип сте изкривени. Той оня горе гледа, ще има наредени. С бензин да ги полее и клечка да им драсне. И най-добре е всеки, чрез болка да порасне. Горящи портмонета, екстеншени и сметки. Предлагам да загасите пожара с салфетки. Мъжете ни са путки, жените пълни шматки. Утепани газари и пияните ръкатки. Колко да струва тея випаджи и прости. Аре бързо некой, вратата да залости. Не мога да ви дишам, душата ми повръща. И болката от целата ви свинщина се връща. Събирайте багажа, грамажа, антуража. И хващите на некъде, че скоро ще ви смажа.